Здравейте хора, аз съм Харлей, тук до мен е ЗФДФ. И убихме Ендер Дракона! Мале, покажи им го. Де, колко е а, хубав, черен. По-черен и от него. Да, обърнете внимание на надпис. Да. 3, 2, 1, влизам. Ето го. Значи къде викаш, че? И така му видях това името и крилото. Или там крило или нещо черно. Ти изобщо виждаш ли ма? Не. Ти къде си? Много струва. Ай, видях му името. Аз го чу. Ето и аз. Не от края. Аз съм за тебе. Да, дето служиш някакви кабловстони глупости. Добре, къде е? И че ли долу ли е? Не, аз след като видях това змей от края. С малко изхабена кръв. И защо няма такива кули? Не знам. Не толкова знам. Не, Саша, много трудно, които не са ми да кажа. Та. Къде? Там видяхме пак такова. В края. Края. В смисъл в чат, че трепира, не мога да говоря. В края на таковата. На острова или как да го нарека. Ама, виждаш ли ми? Да, видях му крилото. Или там, не знам, нищо черно видях. Сега тук ли е? Къде си? Дома тебе. Не то края е. Прощавам. Сейчас снимаш ли? Давай. Сигурно. Добре се качва. Давай, не знам да обикалям или да знам това. Ай, топа за кола би... Къде? Дева майка. Сега гори. Изгори от волка. Трябва да убим. Ако... О, зая. Сега си викал. Стой, не може да и ми хвърли да ям нещо. В тебе са ми половината паржоли, ако искаш да знаеш. Защо? Защото нали умрях. Аз ще не съм. Добре, къде ходи по степен да Иди. Къде? Ето къде идеалното място да спусти минава с приятната колипка. Давай. Ето! Къде? Чу го. И аз му видях кръвта. Горе ли, долу ли, къде? Убит ли, жив ли? Жив. Да, или това е нещо, да я знам. Знам къде не аз. Това ли си е неговия остров? Знам ли му да е на някой друг съседен? То просто не се лети, да се обикаля около нас.
Ние да ни убим като всеки нормален. То пак. Чу го, чу. Чу го и аз. Опа, пръдна. Видяхме нещо. Сега долу ли е? Къде е? Той трябва да е на Виждаме стрелите, значи ние горе. Страни на стрела. На високо. Ето. Стрелата къде изчезва, никъде. Вижда се. Ай, купай надолу. Такова, виждам му името. Чувам. И аз. Ето го горе! Не, избяга някъде. Къде бе? Виждаш ли го е? За малко е сега го видях и изчезва. Нито му още да виждам. Аз нищо. Там горе. Ето го! Стреляй, аз нямам лук. Защо изчезват тъй? Не с хома и... За какво бягаше? Ко ма би, бе? Май са е черен. Откъде да взема? Там някакъв чест. Get home. And... бе! Хом? Къде сведата? Искам да дойде тук да ме бутне цвета. Не, искам да дойде. Оцелил го! Браво. Аре бе, тук в хом съндък ли чисто е? Лък аз път чисто. Да, изстрели ми трябват. Ще го трепя, мам, дай ба. Да. Качели па. Ама няма го оставим ли да се обикаля там свободен. Това тук има закони в тази държава. Де пак изчезна. Аз не ти виждам синята каска глава. Ето го! Къде? Къде? Нататък, бе. Бегай. Оцелях го 2 пъти. Браво. Тук ли си лъвче? Това го оцелих един път, само избяга и къде. Къде си? Чакай, тук лагна. Аха. Още един път! Ето път. О, и аз го оцелих. Би. Вика. Къде си да бяга вечера? Нататък отидеш. Къде? Ето го. Аз виждам. Само бяга, бе. Защо така изчезва? Аре бе, страната мина. Не, по... Аре, умираше копеле. Стои на едно място. Пак си избяга. Его, защо съм? Що само народ да била? Давай, иска си играе с нас. Другия път къде да се загусти да му хакна един меч. Тут. И аз чакай, не го цели да седи. И го следвай само. И след двамата го целям. Кът вземе да се засува към мен. Не знам него. Не го цели. Къде бягаше? Виж го място на такива. Не бе, това ще го трепим. Би, малко има. Искам я.
Той Ендер Дракона ти взима всъщност много малко демидж, пък са... Ето. Аре. Чакай, не го. Да. Килаура, бе. Мгм. Къде? Бати гали, аз бе разбираш ли. Чакай, да не го усъля. Май, ще картон намаля. И видях едно червено горе. Ти виждаш червено горе? Да, вземи демидж ни... пак Аз му... Пак. Дай. Ето. Давай. Виждай колко е малко. Ще го убия. Не знам. Толкова съм вълна. Аз между... Къде си? Аз между другото само един път съм го тръпал на сървайвър. Ама сам ли си вземи? Да. Къде бе? Ще да знам пак избяга. Бутна ма! Хайде да бутна. Бутна ма в това. Ето го. Аз го тръгнах да го миеля с паржолата. Да, не, ядох се, хапвах се. Ядвах се. Гръмнах го. Не виждам. Да. Какво стана, бе? Присъпне, да бъде страх. Това го великите проти. Къде бе, чувам го от сега. Ето го, там! Къде? Там! Това ще... Не е ли, защото няма кули тука? Кое? Дракона, зато да не се върти на земята. Той по принцип бяга. Бяга до... Някъде се връща. Абе, приближава се доста до мен това копеле, бе. Ето. Взема се кача на един стълб и... Чувам го! Ето го! Как ранжи го виждам. Бабана! Охо! Да, бе! О! Имам само 3 придова. Ай! И на мене взема. Ай, нищо го убил това е не трябва. Уби ме, аз го стая го е. Само да не пускам. Ако не... Ето го! Оцеля го един път. Пак е някъде на острова. Къде си? Горе, до тебе съм. Ето го! Къде си? Иди за реванш. Той обикаля в покрайница на острова, бати змея. Да, змей. Змея не е дракон. Дракон. На български пише и смок, тъй че... Смок от края. Много звучи. Ари бе, за кой не го гониш, къде си? Къде си скача човека? Мисля, че е някъде тук. На 1.8 де Ендермайнче как се превеждат на български? Ендермит. Трябва да е смок. Ендермен как се превежда? Ендермен. Ето е спиш Ендермен. Да. Трябва да е човек. Добре, къде избяга пак? Не знам, постоянно нататък, който избяга пак. Нататък. Слушай, острова! Значи някакво. Искаш ли цялата банда да се снимаме до яйцето и да го прачим на нърдито? Какво? Цялата банда да се снимаме до яйцето и да го пратим на нърдито.
Ми с това и те ще станем най-опнетите хора. Да, няма никой друг да има такова нещо. Не, нали, не знам. Той вика, че го е убил. Може би е друг. Да, сигурно. Колко дракона има в един свят? Не знам, мой не се добил. What? Ето го! Къде? Името. Аз го видях за малко и... това стрелата ми пада. Абе, мама ти да еба мръса. Коли си вика, сега ти е тапацкаш, макар че има 15 стрели в задника, ма. Аз не избягам си вика. Човека. А? Какво? Ще са бим ли бе черен мангал нещата? Дали латко е нещо? Като го убим, целият сървър ще го чуи. Днеска даде фира копеля. Даде фира мама ти нищо сна. Може да се гледа си аз за коня. Ето го. Името му. Ето го горе. Горе. Тук някой си е не умрал. Аре, стреляй горе. То всичко са... храна. Не го убивай! Не. Само да ни въпрям. Аз дех се бил. Дай го като годи. Само седлото дай, само седлото. Али бе, само седлото хвърли бе! Абе, моля да чакам аз. Окей, да има броя. Къде отиде сега този кон? То за тебе, мале. Би момчето е, той е толкова примерен. Али, биения дракона и... С коня ли? Да. За кухът скочи и падам. И някакъв ендермен ме налага. Нека тук ще гърмени горя. Ай, къде избяга пак? Ага. Къде? Е там горе. И сега 5 пъти го губихме и един път не сме го оцелили. Оцелихме го 2 пъти. Много викаш, много. Да, Той виж го! В нормалния живот си обикаля около тебе, около грозните си коли. И тъй. Ето го. Оцелил го. Пак. И аз. Къде? Къде отиш? Там горе. Дей. Къде си? Пак застана на едно място. Аз не го виждам. Виж на колко малко кръв е. Аз не виждам. Дали като го убим целия чарч спами, какво станало е? Къде това дракон? Кой го уби? Те половината са сигурен, че няма да се сетят кой ръмжи. Че 10 годишно влад. Аз на 10 знаех тия неща. Стрелям, стоп. Не, чуват ли се, не знае. Да, това е... Тогава е било 1.2 секунди. Тогава се го от дракон. Не, той беше още... Не знам.
Не знам изложата на Майнкрафт. Тогава Което бе Майнкрафт. създадено. Само го чувам да ми ръмжи тук и нищо. И някаква кръв Знам познава. за сегашните неща. Аз знам повече за миналите. Като съм ветеран в Майнкрафт. Си новак. В коя точка спряха правото да се крафтват седла? Когато създадоха колици, 1.6. Къде е? Ето го! Тогава ли е? Не. 1.6. 1.7. Ага. Да. Това е било от някакъв снапшот на 1.6. Не, тогава. Не. Никой ще вярва, аз тогава съм играл с Snapshot, не вярвам. Къде е то задник, бе? Е, там. Какво знаеш ли? Знаеш какво е снапшот? Да, незавършена версия на това. Или някаква такава бъгова с дефекти и такива глупости. Не. Нещо като пробно, не знам. Виж на колко малко кръв е. Нищо не виждам, аз тук последните минути не мога го видя никъде. Чуя да се движа с тебе. Ти къде си? Сега Нърто влиза я. Какъв тоском тук, бе? Къде влиза? Къде влиза? Аре, махай. Ти къде си, уе? Недъра ли? Негъра. Да, бе. Те посредата на една битка. Ще накрая търся недъра. Къде е недър? Как ядеш, мале. Дай ми ка. Дай му ряз. Какво? Дай му ряз, викам. Пак къде избягаме, мамо? Си на място. Бай се. Ендер дракона възможно ли е да се подпали? Не. Не такова. Той не мога да убия. Оцелих го. Къде? Ще сега колко е кръв. Чакай. Тук ли някъде, тук ли? Чу го. Аз виждам кръвта и толкова. Ето го. Там. И сега като спадне там и цето му диш го търсим. И... Трябва да вземем факла. Да. Къде? Пак замръзна. Лагери. О! Убихме го! Къде бе? Аз не виждам. Ето! Ето! Да! Вземи факла. Експект. Той има факла. Да. Бе, никой не се усети, бе. Чакай. Давай, цъкни го. С такъв бутон. Яйцето ли е? Да. Как да го цъкна? С това, десен бутон. И да го цъкна? Само да не падне. Да. И то няма да се телепортира някъде. Да. Там как сложиш факла под него. Ето. Аз не взех факлата, бе. Да взема ли? Да. Добре, никой не се усети. Аз слагам факлата, ти чупиш. Добре. Чай да се наям за грани. Познай колко нева имам. Не знам. 69. Дай! Стига, бе, дай да го видя, моля те, дай. Айде, пусти ми го, моля. Айде, бе.
Ето. Да няма клярватсон. Бързо, че се спомня. О, змейско яйце, колко яко звучи. Не го хвърляй. О.